Този мъж обичах и целувах. Този мъж ме следваше с възторг. С любовта на този мъж пирувах. Прерия, оазис, лорд и роб. Другите пейзаж са за украса. Ъгълът пастелен, без и чуд. Погледи от крадната на маса, празните постели, без уют. Този мъж обичам и целувам. Този мъж без ранг и пост, но горд. С любовта на този мъж битувам. Неподправен, див, вулкански сорт.